23 деца са изведени от дом майка и дете в Русе от ноември миналата година до сега. До края на юни всички деца до 3 годишна възраст трябва да напуснат институцията по проект за преструктуриране на заведението. И към настоящия момент отчитаме, че в дома са останали само 7 деца, едно от които предстои до края на месеца или началото на юли да бъде финализирана процедура по осиновяване. Тоест останаха онези деца, които са с комплекс увреждания и които така до стартирането на проектите няма опасност да бъде нарушено качеството на грижа, но ще бъдат приведени в услуга резидентен тип като краен вариант на мярката за закрила, тъй като към момента не можахме да намерим възможност да бъдат изведени в приемни семейства или осиновени или върнати в биологичните семейства. Община Русе има проект с нови социални услуги, които ще стартират в началото на следващата година. По този начин окончателно ще се реши проблема с изваждането на децата от дома за медико-социални грижи.